Анастасова, която за нас, освен че е много скъп приятел, е и йога учител, съветник по добруване и за мен е човек с невероятна житейска история, която няма да разказваме в момента, защото иначе това наше интервю сигурно би отнело няколко часа. Благодаря първо на Дими, че се съгласи да отговори на няколко наши въпроса. И най-напред искам да я попитам, в тези времена на един преход, на ускоряване на енергиите, как успяваш да съчетаеш твоя бизнес с работата ти на духовното поприще и на духовен учител? Да, добре, интересен въпрос. Сякаш в момента в света съществува все още едно много голямо недоразбиране за мястото на духовността в живота ни и много хора поставят граница между духовния живот и бизнеса. Сякаш духовният живот трябва да бъде отделен от бизнеса, но на мен също ми отне доста време и доста години да го осъзная, че те трябва да вървят заедно. В противен случай се получава разделение между нашата материална същност и нашата духовна същност. И сега от позицията, на която съм, вече много ясно разбирам, че нашия дух се отразява в живота ни през това, което ние сътворяваме на ниво работа, на ниво нещата, с които се занимаваме в нашето ежедневие, да позволим на духа да работи с и чрез нас, което да доведе до проспериране на всички нива на нашето съществуване. Т.е. да позволим на духа да работи с нас и в бизнеса ни. И съответно да прилагаме духовните закони в това какво правим и как го правим, което ще рефлектира върху материализирането на всички желани неща. Разбира се, за да стане това нещо, ние вече трябва да излезем от позицията на интелектуалното приемане на духовността, а прекарване на духовните закони през сърцето ни и вече в проявлението на духа в материалната сфера довежда до проспериране на всички нива на нашето същество. Как се справям, не знам, но мисля, че добре се справям. Аз поне съм доволна от резултатите. Най-съм доволна и от това, че помагам и на хората, с които работя, да започнат да прилагат тези принципи в техния живот, променяйки живота си към по-добро, променяйки живота на близките си, на цялото си съществуване и това страшно много ме удовлетворява. Харесва ми много. Всъщност, според мен, Дими, ти си посяла толкова много добри семенца, че в момента резултата естествено се връща към тебе. Как успяваш да намериш вътрешния си баланс между онова, което се случва в света и това, което ти би искала да постигнеш за себе си, как да се изразя по-точно? Кое е онова нещо, което те държи балансирано? Това, че отделям достатъчно време за себе си, това си е едно на ръка и нещо много важно, но това, което ме държи центрирана и балансирана, е осъзнаването, че идвам от безкрая и продължавам към вечността. Че нямам за къде да бързам, че нямам какво да постигам, че нямам на кого какво да доказвам и да показвам, че не се състезавам с никого и че всъщност правя нещата, защото искам да ги правя, че ги правя, защото ми доставят удоволствие, че избирам да правя всичко това, което ми харесва с хора, които харесвам и които ми доставят удоволствие да работим заедно. И всичките тези неща ме поставят в позиция, където аз не бързам вече, но имаше време, в което много бързах и съм работила по 16 часа, 18 часа ежедневно. Сега вече не бързам за никъде, давам достатъчно време за себе си, наслаждавам се на живота, почивам пълноценно, работя пълноценно, когато трябва и когато се налага. Обичаш онова, което правиш?
Обожавам го. Харесва ми това, което правя. Вие видяхте ли сега тази практика, която направихме заедно тук. То ми доставя удоволствие. Това ме вдъхновява, защото давайки за вас, аз първо трябва да го подготвя за себе си, аз трябва да съм го направила, трябва да съм спокойна в това, което правя. И когато знам, че Вселенската сила е зад мен и че тя ме подкрепя, това нещо ми дава възможност да се израдвам на това, което правя. Но, разбира се, искам да изведа отново така в нашето осъзнаване, че за да бъдеш центриран, че да бъдеш добре в живота си, да се чувстваш комфортно, много е важно да поддържаш енергията си висока. Няма как да се радваш на това, което правиш и да го правиш с удоволствие, да го правиш с професионализъм, когато си с ниска енергия. Високата енергия се поддържа с няколко основни неща. Сега аз имам една основна формула, която е формулата на щастието, която всъщност поддържа енергията ни висока. Това е положителната мисъл с положителното възнамеряване, бавното и дълбоко осъзнато дишане, огъвкавеното тяло и живата храна. Като в живата храна включвам природосъобразното хранене, което включва само хранителни източници от природата. Всичко процесирано е с мъртва енергия. Няма енергия, няма нещото, с което да ни зареди тази храна. И освен това, като основен атрибут към природосъобразното хранене, вече включвам и добавките, без които аз мисля, че съвременният човек вече не може да се справи. Тук плавно преля към следващия въпрос, който бих искала да ти задам. Понеже ние също сме за природосъобразния начин на живот, за употребата на хранителни добавки в нашето ежедневие и за всякакви алтернативни методи, които подобряват състоянието ни, и физическото, и енергийното. Какво би препоръчала на хората, които ще гледат това интервю? Като добавки, като практики? Така, предполагам, че кръгът на хора, които ще гледат това интервю е доста голям, но като обща насока, която бих препоръчала на хората, да махнат от храната си, първо, не става въпрос за месото и за рибата. Не очаквайте да кажа това. В никакъв случай не съм, макар че аз съм вегетарианка повече от 20 години, не съм от хората, които пропагандират вегетарианството. Но това, което апелирам хората да направят, да махнат от храната си всякакъв вид оцветена, умирисена и овкусена храна. Тоест всички храни, които имат ета, да се махнат от трапезата. Остават зърнените храни, бобовите, ядките, семената, плодовете, зеленчуците, подправките, всички тези студено пресовани мазнини, олиото, зехтина, всички тези ненаситени масни киселини, кокосовото масло, сусаменото, орехово, тиквено, въстъчено, царевичното и, разбира се, практики за огъвкавяване на тялото, независимо какви са. Дали ще бъде йога, дали ще бъде цигун, дали ще бъдат бойните изкуства, тичане, плуване, няма никакво значение. Дихателна практика. Задължително някаква дихателна практика. Осъзнаване за дишането, бавно дълбоко дишане. И много важно е фокусирането върху положителното. Имам една много така хубава практика. Вечер, преди да заспиш, на какво казвам да в живота си. Нещата, за които сме признателни, нещата, които ценим в живота си, нещата, които ни вдъхновяват. Това са няколко практики, които ще помогнат на хората да се чувстват все по-добре и по-добре в живота си. И така, един последен въпрос. Кажи, с хранителните добавки, какви резултати имаш при твоите клиенти, които идват при теб за съвет?
Да, преди да тръгна към хранителните добавки, в тази графа за подобряване на начинът ни на живот и да се чувстваме по-комфортно в живота си, бих добавила задължителната употреба на добавки на ежедневна основа. Като аз имам така много добри впечатления от възможностите и доброто въздействие на Сибирско здраве. Работя с тях вече 4-5 година. Имам добри впечатления, добри резултати. Сега в тази променяща се енергийна атмосфера на Земята, повишаващата се енергия, която въздейства много силно върху нас и е много трудно да се справяме с всичките тези симптоми на възнесението, така нареченото възнесение, повишаването на вибрацията на честотата на Земята и нашите собствени. Това, което бих препоръчала, пантурал на ежедневна основа, новомина с много добро въздействие, тези ненаситени масни киселини, които ползваме, омега масните киселини, те са също много, много добри. Формулата за изчистване, невероятни резултати. Напоследък имам добри впечатления и от момиошкото за децата. Децата много го харесват и виждам, че така им се стабилизира здравословното състояние. Така че това са продукти, които на ежедневна основа можем да ползваме с добри резултати при влагане на не толкова много пари, което също е важно. Когато цялото семейство трябва да ги ползва тези добавки, вече това е ценно. Никак не са скъпи продуктите и аз ги препоръчвам на всеки един човек, който иска да се чувства добре в ежедневието си, да преминава по-спокоен в ежедневието и да бъдем по-свободни от стреса, който ни залива навсякъде. Едно бързо пожелание. Не мога да го кажа бързо, малко по-бавно ще бъде, защото искам да помогна на хората да осъзнаят колко е важно да бъдат с ясни приоритети в живота си. Да поддържаме приоритетите си ясни. Най-важното да поддържаме енергията си висока. Това да бъде основен приоритет на всеки човек, който е достатъчно мъдър, за да осъзнава, че всичко си зависи от високата ни енергия и от ежедневните избори, които правим в живота си. Благодаря.